Модна корица на годината 2021. И модна корица на годината е списание Мода с модел Симона Кръстева. Много, много благодаря за тая висока награда, която получаваме и за нашата работа. Благодаря на Code Fashion за ента година прави това събитие в този вид. Горе-долу сега с хората на масата гледахме и броихме около 500 човека сме. Това е прекрасно. Просто са уникални. Благодаря. Благодарим ви. Искам да ви поздравя за всичко това, което правите и че поддържате вниманието в красивото. Благодаря на списание Мода. Благодарим. Модна корица на годината и тази година отива при списание Мода. Ние сме големи фенове, както очевидно всички, които са гласували. Първо да попитам как се спряхте на Симона за модел и откъде дойде вдъхновението? Това е работа на нашите редактори. В смисъл, те решиха да е тя. Всяка корица се обсъжда, обмисля и така. Мога да кажа, че аз първата ми корица беше на списание Мода през 2012 година, така че ние от дълго време работим заедно и съм изцяло благодарна и съм много щастлива, че получихме тази награда днес. По-наблюдателните ни зрители знаят, че ти доста дълго години се изявяваше като модел, сега в ролята си на арт-детектив. Беше ли интересно за теб да снимаш такава корица? Точно за това беше свързана корицата с арт-детектив. Тя беше много по-различна. Там разказахме малко повече за новия проект, в който съм част от него. И разбира се, БНТ, което стои зад мен и арт детектив. Да, различно е да станеш зад обектива и пред обектива, вече не като модел, но мисля, че същото чувство е, когато работиш с приятни хора, с професионалисти, винаги е много интересно, много вдъхновяващо и винаги остава един много добър спомен. Много органично стоиш и корицата наистина е страхотна. Пожелаваме за вас още много силни корици и на Симона естествено интересни събеседници по следите на арт детектива. Благодаря ви! 27 години сме на пазара, никак не е малко. Наистина е така. Толкова корици се на ме направили, много сме щастливи, че ни награждавате и много ви благодарим. Продължавайте да надскачате себе си. Айде!